Дълбоко в сърцето на мексиканската пустиня се крие място, обвито в мистерии и легенди. Място, където компасите полудяват, радиовълните изчезват, а небето е сцена на необясними явления. Добре дошли в зоната на тишината. Разположена на пресечната точка на щатите Дуранго, Чихуахуа и Коауила, зоната на тишината или Ла Зона дел Силенсио привлича вниманието на любопитни умове от цял свят. От десетилетия насам се разказват истории за странни явления в тази област. Компаси, които се въртят без посока, радио и телевизионни сигнали, които мистериозно изчезват. Дори се говорят слухове за появата на необясними създания и феномени. През 1969 година метеорит прониква в атмосферата и пада в района, засилвайки мистерията около зоната на тишината. Но това не е всичко. През 1970 година американска ракета «Атлас», носеща радиоактивни материали, се отклонява от курса си и пада точно в този загадъчен регион. Случайност или нещо повече? Една от теориите за необичайните явления е, че регионът е пресечна точка на мощни магнитни линии, които предизвикват смущения в електронните устройства и компасите. Някои твърдят, че магнитните полета тук са толкова силни, че блокират радиовълните и дори влияят на атмосферата. Множество свидетели са докладвали за необясними светлини, които танцуват в нощното небе. Светлини, които променят форма и цвят, изчезват и се появяват отново. Някои разказват за срещи с мистериозни фигури, облечени в необичайни дрехи, които изчезват без следа. Местните легенди говорят за портали към други измерения и за посещения от извънземни същества. Някои вярват, че зоната на тишината е място, където енергията на Земята е особено силна, отваряйки врати към непознати светове. Районът е дом на уникални видове растения и животни, които не се срещат никъде другаде по света. Някои учени предполагат, че високите нива на космическа радиация в района може да са довели до генетични мутации, създавайки тази уникална екосистема. Дали зоната на тишината е просто място с необичайни геологически и атмосферни условия? Или тук се крие нещо по-дълбоко, което предизвиква нашето разбиране за света? Място, което ни приканва да изследваме границите на известното и неизвестното. Какво мислите вие? Дали загадките на зоната на тишината са резултат от научни феномени или нещо по-мистериозно? Споделете вашите мисли и продължете да изследвате неизвестното с нас.